Но мисля, че има един персонаж, в който Саске успя да се справи до известна степен, така, по мой спомен. Но в началото, предполагам, всички сме изпитвали страх от змии. Аз все още, единствената фобия. Няма никакво значение, че любимия ми лош герой ще се окаже това с змиите, естествено. Да. Ручимаро. Битката му с Саске в гората на смъртта. Защо според теб битката реално помага на Саске да израсне? И защо, т.е. какво точно в тази битка му помага? Значи по принцип за тази битка аз винаги нали, така съм го разглеждал, че от момента в който Рочимаро нали, всъщност се опита да ги измами и ги нападна персонално нали, с Сакура, Саске много бързо нали, доби представата, че са изправени срещу някой, който е очевидно много опасен и много нали, над тяхното ниво нали, по много параметри. И ние видяхме нали, в хода на гонитбата и на така нататък, че Саске се беше предал в това отношение и той беше готов нали, да жертва мисията и да даде нали, свитъка, който те трябваше да пазят, само и само нали, да запази животите им и да се спаси. Сега, конкретно в тази ситуация той до някъде го правеше, най-вероятно защото има инстинкт за самосъхранение, нали, все пак той е човек, но и защото той все пак искаше нали, един ден да реализира амбицията си и да си отмъсти на братя. Това няма как да стане, ако умре сега. Да. Нали, да. Но всъщност в прогреса на сблъсъка и в участието на Наруто, когато нали, успя повече да освободи от чакрата на лисицата и всъщност да отвърне нали, на Орочимаро по някакъв начин, Саске почна да схваща и да разбира, че всъщност няма как един ден да реализира отмъщението си и да се бие с брат си нали, с пълна сила, ако не го прави винаги. Да. И ако не е готов да жертва живота си във всяка битка. Нали. Защото и тук има реално чудесна възможност да го направи. Нали. Защото този опонент е много страшен, много силен. Прямо го е вече до стената, няма накъде. Да. И той ако не може тук да го направи, как ще го направи нали, после? Да. Той между другото дори там, когато си води вътрешния монолог, преди нали, да тръгне да се бие с Орочимаро, нали, той го казва нали, там Наруто Сакура, ако нямам силата да се изправя срещу този демон сега, как ще се изправя срещу него? Говорейки за брат си. Да. Все още малко в инкогнито за тази личност, за моя любим персонаж от цялото Наруто. Гледайте. Той на много нищо, хора. Че статуса е на брат му, но няма значение. Какво мислиш всъщност повече за този момент, за тази точно за това щях да кажа. Точно като се подпипнах така хубаво, за мен този момент си остана като може би едно от първите така извращения в аниметата. В смисъл, не всяко аниме може да видиш как те хапат за врата и то човек, който му излиза главата и става като змия. Много повратен момент бих казал в анимето. Нещото, заради което аз толкова много така заобикнах Наруто е, че всяко едно нещо е изпипано в детайлите. Този прокълнат печат, той е неизменима част от почти цялото Наруто. То е силата на Саске. Дори в Боруто. Точно, карам по някакъв начин. Да. То е и силата, и слабостта на Саске. То е и мощността, и най-слабата част на Саске, най-слабото му място. Той, за да успее да го контролира, за да може да стане още по-силен, са нужни много неща, много тренировки и много неща да промени в своя живот. Да. Което ме навежда на следващата му битка. Между другото, ако мога само тук да споделя едно разсъждение, нали, тъй като говорим за тази битката с Орочимаро, която винаги много ме впечатляваше нали, като нещо, което бяха направили в самата сцена. Всъщност, той в началото Орочимаро, като ги намери, и ако си спомняш, нали, той просто ги погледна и ги парализира нали, с убийственото си намерение. И този момент много ми беше харесал как бяха изградили самата сцена, защото Сакура беше тотално аут. Тя не знаеше какво се случва. Тя по принцип си Саске... ама тогава нали, просто емоционалният прешър беше много силен, докато Саске също беше парализиран и прогресивно с леки стъпчици успя нали, да се накара да стане
нали, от позицията, в която беше, защото те и двамата паднаха на земята следствие на този шок. Да. И с 300 зора, нали, казвайки си, давай, мръдни, успя да стане и успя да изкара коная си, нали? И Орочимаров в този момент просто, нали, докато го гледаше, нали, какво прави, каза, добре, браво, и сега какво ще правиш? Да. Смисъл, след като му трябваше толкова огромно ментална сила, така че да се дигне от шока, само който този човек му е предизвикал от това, че го е погледнал, за какво говорим въобще за битка между тях. Нали. Но пък... Мисля, че това беше много майсторски направена сцена, за да ни... Много силна. Да. Много силна сцена, а и начина, т.е. отговорът на Саске на въпроса на Орочимаро, сега какво ще правиш. По принцип, според мен Орочимаро също не очакваше нещо такова. Да се ръгне малко в крака, за да може реално да излезне от този ступор, да, който му причини Орочимаро. Да. Но като се замисля, след този ступор Саски доста добре се справи в битката, с изключение, нали, вече на финалния момент, когато се получи ухапването. Да. И оттам... Пак беше малко оплашен, нали? Да. Наруто не го скастри. Няма как, да. Адреналина също му е играл, според мен, доста повече. Определено, да. Много ми беше интересен и даже не бих казал толкова интересен, колкото ми е помогнал на мене в живота точно момента, в който летат с Йорой. Вече на предварителните изпити. Да. Когато трябва да копира джуцето на Рокли, да. И изведнъж замръзва, защото вече почва да се активира, да. Самият начин и по-точно самата сцена, както се е изразили в анимето, за това как той сам може да се говори на вътрешното си аз. Ти трябва да бъдеш силен. Ти трябва да успееш. Трябва да можеш да го контролираш това. Този елемент и по-точно тази сцена много силно ми се отпечатала на мен в съзнанието и доста ми е помагала в годините. Когато аз съм се чувствал демотивиран, кофти, зле, замислям се, човек, давай, няма какво да губиш. Ти трябва да ги направиш тия неща. Сега, тъпо да давам примера с аниме, е успял, аз няма да успея, но самият персонаж на този герой. Показва този характер. Показва този характер. Ти няма как да останеш по-назад. Ти трябва да направиш абсолютно същото, за да можеш по някакъв начин да... Да, в такива трудни ситуации. Да, абсолютно. Ми е много интересно да те попитам, кога забеляза, ако си забелязал, аз ще кажа след това, искам първо ти да ми кажеш, кога забеляза така пристрастията на Какаши към Саске, а не към Наруто. Защото веднага, Наруто, нали, анимето се казва Наруто. Какаши е техният учител. По пътя на логиката ще следва, нали, протежето, нали, най-така обичаният ученик да бъде Наруто. Да, защото главният герой все пак. Да, но той всъщност е Саске. Защо мислиш, има ли прилики между Саске и Какаши? Саске и Какаши? Или просто защото е Саски е с Шаринган, Наруто е загубеняк, не ме интересува той, аз избирам гения, не ще ми. Ами да, това е интересен въпрос, определено го има. Мисля, че си е тенденциозно, нали, с определена сюжетна цел, защото тогава, защо пък не питаме Какаши защо не обърна никакво внимание на Сакура. По тази лойка, защото, нали, и на нея е учител. То цялото аниме не обръща внимание на Сакура. Да, това също е малко неприятно. Неприятничко. Но всъщност, по принцип, мен ми направи впечатление, че той почна да му обръща повече внимание, реално, когато беше момента, нали, на чунинския изпит. Преди това не ни го показваха чак толкова, в смисъл ние имахме някакви, нали, намеси, че те са ходили, нали, на други мисии, че са си бондвали, нали, като екип. Това, нали, ни беше показано в разни тип малко флашбакове и така нататък. Мисля, че Какаши тогава персонално почна да му обръща повече внимание, защото също искаше да му помогне, защото, нали, всички разбраха, нали, разбира се, съответно, нали, джунините от по-висшата администрация на Коноха, те бяха разбрали, нали, за проколнатия печат. Яни, че Орочимаро по някакъв начин го е маркирал и че има интерес към това момче. Нали, още не е много ясно какъв на онзи етап. И Какаши, тъй като знаеше, нали, лично и, нали, историята на Саске и неговите желания, нали, за това той да стане по-силен, да получи повече сила, мисля, че му обърна повече внимание, за да може да му помогне да
да не се отдава на тази сила, да не ползва този знак и нали, всъщност да се почувства окей. Така че да няма вероятността да тръгне по този грешен път, който той в крайна сметка тръгна, нали, предусещайки, че има някакви предпоставки за това и че Орочимаро много удобно се намества в този момент, нали, реално. Да може да се възползва от тези предпоставки. Да, реално, нали, той затова работи с него, за да може да го научи как да използва шарингана си